Презентацията, която съм подготвила, нарекох "Твоят бизнес в социалните медии". Защо? Преди да кажа защо го нарекох така, нека да ви кажа за какво ще си говорим. Ето това са темите, които ще обсъдим днес. Първо, социалните медии, защо те са платформа за нашия бизнес и по какъв начин ние можем да се позиционираме там. Втората тема е много интересна и много нова – ChatGPT. Всички сме чували за ChatGPT. Може би от вас много хора са ползвали, но въпреки това искам да наблегна на това как ще помогне ChatGPT на нас, за нашата работа. Следващата тема е видеото, като най-силно оръжие в нашата борба за привличане на клиенти и как да обработваме видеа за социалните медии, така че те да бъдат интересни, атрактивни, привлекателни, да задържат погледа на аудиторията и да ги привличат към нас, към това, което искаме да им кажем, какъв софтуер да използваме и как се работи. Подготвила съм един софтуер да ви покажа, който е много лесен. На пръв поглед, хора, които не са го виждали, може да се стресират, но когато го обясна и покажа, ще видите, че въобще не е трудно. Или както писах в анонса за това обучение, всичко е много лесно, просто не е имало, може би, човек, някой, който да ви каже как да работите, точно да ви подаде информацията, която е на момента за вас необходима. И така, направих една графика, за да визуализирам социалните медии и нас. Къде сме ние? Или къде си ти? Къде е всеки един от нас? Всеки един от нас, ние сме тук, ето в синия кръг. С какви инструменти разполагаме? Уеб страница. Сега, това, което ще разкажа, е максимума. Разбира се, всеки един от нас избира точно по какъв начин и с какви инструменти да работи в социалните медии. И моето обяснение ще бъде възможно най-пълното, с ясното съзнание, че когато човек работи самостоятелно, той не е в състояние да използва всички тези инструменти. Защото всеки един от тях има изисква своето време, изисква своето внимание и всеки един от нас надали би могъл да му стигнат и 24 часа в денонощието, за да може да работи в цялата тая сериозна мрежа. Но пък, ако всеки един от вас си избере подходящи инструменти и се позиционира там, това ще го доведе до доста сериозни успехи. И така, инструментите, с които ние работим, са веб страница, Фейсбук страница, Фейсбук групи, YouTube, TikTok добавих, макар че той е доста специфичен, но го добавих и него като инструмент. Какво представляват социалните мрежи? Метаплатформата, знаем, че от 2 години, може би назад вече се станаха, Facebook и Instagram представляват тази платформа, която Facebook вече нарича себе си като мета. Другата група социални мрежи е Google с YouTube. Google притежава YouTube. Това също трябва да го знаеме. И TikTok е компания, която е стъпила доста сериозно в социалните мрежи, но останалите две, Meta и Google, се конкурират много силно и искат да я изолират. Така или иначе, ние трябва да се позиционираме в тези среди тук. Това е нашата работна среда, вече ви казах, страницата, групата, YouTube канала и веб страницата. Искам да обърна внимание на нещо, което ще направя
Ще направя, може би, отделно обучение за това, но сега да го кажа. Всеки един от нас има във Фейсбук личен профил. Личният профил а, е това си ти. Излизаш с твоето име, с твоите лични контакти и лични приятели. Фейсбук, политиката на Фейсбук е човек да няма повече от един профил. Сега, като си помислим, много хора заобикалят това правило и тая политика, защото не може да се контролира на 100%, като създават лични профили с различни имена. Няма как да не се заобиколи това, но въпреки всичко, личният профил е за твоите лични контакти. Ако ти искаш да правиш бизнес, Фейсбук предоставя възможността да създадеш Фейсбук страница. Тя е като твой личен профил. И имаш възможност и право да създаваш безброй, множество Фейсбук страници. Да речем, че имаш няколко бизнес направления. Едното е ментална терапия, другото е някаква мрежова компания или някакъв физически продукт или обучение. Всичко това могат да бъдат различни страници. Фейсбук бизнес страници. Какво е Фейсбук група? Към всяка страница човек може да си създаде също множество групи, където да събира общности от хора, които се интересуват от конкретната тема. Разликата между Фейсбук група и Фейсбук страница е това, че в страницата имаш право само ти да пишеш, да публикуваш постове, видеа, някакви текстови снимки, докато в групата всеки един член има право, освен ако ти не си му забранил, защото тя е твоя тая група и ти си администратор на тази група, всеки един член на групата може да пише, да публикува, да коментира. И то в този смисъл ползата и приложението на страницата и групата са различни, но взаимно се допълват. YouTube канала е хубав, когато станете вече много добри в правенето на видеа и ги поставяте в YouTube. Той също както и Facebook е безплатен. Правите си канали като профили, като за разлика от Facebook, YouTube позволява колкото профила искаш да си направиш, толкова. Отново, под теми, тематично, можеш да ги създадеш тези профили. Уеб страницата е нещо доста по-сложно и тогава, когато имаш развит бизнес и искаш да създадеш страница, която да бъде посещавана от всякакви хора, не само от твои познати близки, а от така, най-общо казано, от целия свят. Но за там се изискват доста повече неща. Сега няма да коментирам това. И когато ние имаме тези инструменти, тази социална среда, ние ще комуникираме с света, с аудиторията. По какъв начин? Можем да комуникираме чрез Gmail. Препоръчително е всеки да има Gmail. Защо? Защото, впрочем, повечето хора имат Gmail, защото за да се регистрираш и да си направиш профил в телефона, препоръчително е да имаш Gmail. Разбира се, там позволяват и други видове мейли, но пък този е и най-сигурен. Например, ABV много се хаква. Който от вас има ABV, препоръчвам много силно да си създаде профил и в Gmail, защото ABV изобщо не е сигурен. Много хакери влизат и могат да откраднат вашите лични данни. Така, друга форма на комуникация е Zoom. Ние в момента с вас комуникираме с Zoom. Ползата и предимството на Zoom аз намирам в две насоки. Първата, че можем да правим такива презентации, такива срещи, да си комуникираме, да си говорим помежду си. Втората е, аз, например, много го използвам това. Мога да се записвам, мога да правя видео с помощта на Zoom.
една такава странична помощ, но много е полезна. Viber, всички сме членове на групите, в много групи в Viber. Там също е много силна форма на комуникация, защото когато обменяме файлове през Viber, снимки или други файлове, там обема на файловете е допустимо доста по-голям да бъде, отколкото през Facebook и през Facebook Messenger. По този начин, ако аз изпращам на някого някакви снимки, те не се смачкват, не им се нарушава качеството. Така, други форми на комуникация, това е WhatsApp, Telegram, те са все еднакви като функционалност, да речем с Viber, но са други създатели. И месенджера на Facebook. Facebook си раздели, впрочем. Можеш да нямаш Facebook профил, но можеш да комуникираш с хора, които са във Facebook през месенджер. Ето, виждате как и клиентите всъщност какво показвам в тази графика. Това сме ние, чрез съответните зелени инструменти, двупосочно комуникираме с средата, която е цялото пространство навън. Този начин аз мисля, че стана ясно на всички вас това, което работим и което сме чували, но просто е по-систематизирано, за да можем да го използваме. Как можем, с какви средства можем да комуникираме с нашите клиенти, реални и потенциални. Чрез постове, публикувани в Facebook страниците и групите, чрез видеоматериали, може да се правят видеолайфове. Знаем Иво колко силно препоръчва да правим видеолайфове, чат, комуникация, задава въпрос, отговор, лична консултация, вебинар и с платени реклами. За платените реклами също ще направя едно отделно обучение, защото там е доста сериозно и много е силно като инструмент, много големи успехи, до много потенциални клиенти, широка аудитория може да се достигне с помощта на платените реклами. Знаем, че колкото повече аудитория имаме, по-голяма аудитория, толкова повече реални клиенти ще ни дойдат. Общо статистиката е, че от 100 човека, които са видяли нашата реклама, един, двама, трима максимум ще стигнат да комуникират с нас и може би един ще купи. Така че до много хиляди души трябва да достигнат нашите реклами, за да имаме няколко десетина или няколко десетки клиенти. Сега да поговорим за чат GPT. Това е изкуствен интелект. Сега определението за чат GPT това е чатбот или такава програма, която използва естествения език, т.е. така са го направили базирано на естествения човешки език, за да се създаде някакъв диалог. Сега, чистото определение, буквално превод на GPT е генеративен предварително обучен трансформатор, което, честно казано, на български не звучи никак добре, но какво стои за тези думи? Това е една програма, която трансформира данните, които стоят в базата данни, които стоят зад GPT-то, трансформира в отговори на подадени от човек въпроси. Значи, тази програма ChatGPT е обучена от живи хора. Събрана е една огромна база знания и в която има примерно над 25 000 думи и живи хора комуникират с тази програма и задават въпроси. Програмата
издава отговори, които живите хора оценяват тези отговори за правилност. И по този начин програмата се самообучава и се самосъвършенства. Тук просто, може би е любопитно да се знае кой е създал ChatGPT, една компания, която нейната основна дейност е да създава изкуствен интелект, и сред предприемачите, които са финансирали тази програма, е Илон Мъск и Microsoft. Така че доста мощни и сериозни пари стоят зад този софтуер. И така, какво можем да правим ние с чат GPT? Можем да задаваме въпроси и да получаваме отговори. Искам обаче да обърна внимание, че знанията, които са натрупани откакто свят светува до 2021 година, са в базата знания на чат GPT. Тоест времето 22-23 и нататък не стоят в базата знания на тази програма. Новата информация все още не е вкарана. Разбира се, това е чат GPT трета 3,5 версия. Работи се по четвърта, но четвъртата е платена. За какво използват хората програмата? Да резюмира статии или презентации. Тоест, вие ако въведете една статия, програмата ще ви направи резюме кратко, в, да речем, няколко стотин думи, точно както се прави резюме. Може да ви изписва текстове, за да може да публикувате в социалните медии. Ако се чудите за теми или ако се чудите за съдържание на някакви теми, може ChatGPT да ви помогне. Задавате му въпрос, казвате: дай ми заглавие на тема, ментална терапия, и ще ви се предложат няколко заглавия. Ще може да преформатира или преформулира съществуващо съдържание. Това е много полезно, когато искате да намерили сте един текст, не искате да звучи по същия начин и вашата публикация, за да не ви обвини някой, че плагиатствате. Това може да направи ChatGPT. Може да описва продукти, да намира ключови думи. Много е важно, когато за оптимизация да търси ключови думи. Знаете, ключовата дума или ключови израз е това, което масата аудитория търси, интересува се, и когато искате да направите някаква публикация, много е важно тези ключови думи, които най-много се търсят, да стоят в заглавието или да стоят в първите 5-6 думи или първите 1-2 реда от вашата публикация. Автобиография, мотивационни писма, опростяване на някакви текстове и така нататък. Много. Всъщност, на практика, необята на информацията, която може да се получава от чат GPT. Какво не може да прави? Не разбира добре човешки език. Аз вече подчертах, няма по-нова информация след 21 година. И също така не разбира сарказъм и ирония. Все пак това е програма. Няма човешките способности на човека да прави асоциации. До някъде ги прави, но аз също съм се опитвала да го подвеждам с такива подвеждащи въпроси. Точно като едно малко дете, всичко буквално приема. Как да достигнете до чат GPT? Ето това е тук. Линка, от който, като кликнете, направо стигате до чат GPT-то. Той е безплатен. Версията 3.5 е безплатна. Единственото, което е необходимо, е да се регистрирате. Регистрацията може да стане примерно с вашия профил на Google или на Facebook. Има и алтернатива. Сега те са много са, повече от 10 са алтернативите на чат GPT, но повечето от тях са платени. Например, има една Jasper, аз съм работила с нея тестово. Много е хубава и тя е в състояние да напише цяла книга
но е много скъпа и много силно платена и мисля, че не представлява интерес за нас. Алтернативата, която представлява интерес за нас, е Google. Google просто няма как да не отговорят на предизвикателството на Microsoft. И това е техният GPT, BART се нарича. Ето това тук е линка. Същите функции има. Ако мога да сравня, въпреки че аз много харесвам BART, много ми е любим, но може би ChatGPT е малко по-конкретни отговори дава. Нека така да го кажа. Обаче пък BART събира цялата информация, която се намира в Google, т.е. в търсачките на Google. Когато зададеш въпрос, търсачката на Google събира информацията и я обобщава в отговора през BART. Тоест, това ограничение за 2021 година тук не стои. И какво следва, нали, какви са идеите на създателите на ChatGPT, е да започне да се води гласов разговор. Т.е. вместо да пишеш въпросите си и да си комуникираш писменно с ChatGPT, ще можеш директно да говориш. Също така, това, което не споменах и не представлява, може би, интерес, за нас, че ChatGPT може да пише програми, кодове за програми, може да рисува, може да прави снимки. Опитвах веднъж една снимка, не стана. Т.е. не една снимка. Да, поисках да ми генерира снимка. Не стана много хубава. Една котка остана без уши, но така или иначе, това е бъдещето на изкуствения интелект. Да ни замества в трудоемката ни дейност, в това, което би ни отнело страшно много време, седмици и повече. ChatGPT може да го направи за отрицателно време. Естествено, след това ние трябва да си обобщим, да си преформатираме текста, така че да заприлича на нашия. Сега, ако искате, ако ви е интересно, мога да направя демонстрация. Затова за малко ще прекъсна презентацията. Така. Ето го, ChatGPT. Отворила съм го, за да мога да... значи също прави, ето аз тук пробвах прави и математически действия. Например, колко е 15 по 15? Ето, произведението всъщност пише и на български, отговаря и на български. Сега ще му задам въпрос на български, за да ми отговори на български. Произведението на 15 по 15 е 225. Сега ще му задам въпрос кога започва зимата. Виждате ли отговора? Ако ще го прочета. В северното полукълбо зимата обикновено започва на 21 или 22 декември. Този момент се нарича зимно слънцестояние и е времето, когато слънцето преминава през точката на най-ниска деклинация и така нататък обяснение. Може да... Това, което е хубаво, когато зададете въпрос, хубаво е да започнете от общ въпрос и да задълбочавате там, където искате повече подробности да получите. Ето сега, например, ще кажа следващия въпрос. Коя зодия е през месец декември? И веднага казва, Стрелец започва 22 до 20 ноември до 21 декември, Козирог. Така че ако някой е роден преди 22 декември, той или тя ще бъде Стрелец, а след тази дата Козирог. Да, предлагам повече да не коментирам. Да, само ще ви покажа Барт.
Ние не искам да те попитам, извинявай, в този чат GPT ли може да се обработват снимки и картинки? Или Не, не? не. Ще ви кажа къде се обработват снимки и картинки. Сега същия въпрос ще задам на Барт. А, просто тук нямате нужда тук нямате нужда от регистрация. Направо си въвеждате този линк и влизате в чата. Зададох същия въпрос, кога започва зимата. Доста повече отговор дава. Сега няма да го чета, защото нали, не е безсмислено е да го чета, но просто заради демонстрацията. И другия въпрос беше за зодията. Тук горе-долу отговаря по същия начин, но дава и характеристики на зодията. Опитва се, в зависимост от това доколко е обучен интелекта, изкуственият интелект, да подаде максимално информация. И така, спирам с чат GPT, защото успях да, надявам се, да ви направя демонстрация за какво става въпрос и как вие можете да го ползвате. Когато не знаете нещо, когато ам, искате да получите повече информация, влизайте и ползвайте с пълна свобода. Хубаво и полезно е. Разбира се, има и негативи, ама за тях е безсмислено да говорим, защото сега в момента има много повече ползи, отколкото негативи. Нека преминем към следващата тема за видеото. Първо искам да поясна, нали, защо е необходимо да използваме видеото. Аз съм го нарекла най-силното оръжие в борбата за клиенти и това наистина е така. Защото искам да ви кажа, че се разделят хората по начина, по който възприемат информация на такива, които възприемат по-добре информация визуално и такива, които възприемат по-добре информация слухово. И такива, които по-добре възприемат информация, четейки някакъв текст. Тези са най-малко. 65, близо 65% са тези, които възприемат информацията визуално. И това се доказва и от последните статистики за Фейсбук, въобще за социалните медии, не само за Фейсбук, и за YouTube, че 90% от хората предпочитат да гледат видеа, вместо да четат постове и да слушат това, което им се казва във видеото, вместо да четат постове. Аз това мога да ви го кажа и от личния си опит, когато публикувам постове, когато публикувам видеа, разликата е в пъти, в десетки пъти повече се гледат видеята, отколкото да се четат постовете. Има два вида много основни видеа. Едното се нарича кратко, другото е дълго. Във Facebook кратките се наричат Reels, в YouTube се наричат Shorts. Но така или иначе, на български, нека да ги говориме, да ги наречем кратки видеа и дългите, обичайно видеа, които са над една минута. Това ги разграничава. Кратките са до една минута, дългите са над една минута. Имат различни цели. Нека така да кажем. Краткото видео е това, което привлича погледа. Тук има една също статистика. Значи, желязна е статистиката, която ще ви я кажа, защото тя е доказана от милиони зрители и милионната аудитория на социалните медии. Най-важно е да уловиш вниманието на аудиторията в първите 3 секунди. Може да си представите колко е малко това. Ако ти го изпуснеш, представете си, също така друга една статистика, съпоставка може би 9 към 1.
т.е. 90% от хората ползват телефоните си в социалните медии и само 10% стационарните компютри. Което означава, че първо, нали, работейки с телефон, по-малък екран, по-малко се вижда, и хората буквално сърфират. Те с пръста преместват с голяма скорост това, което им се показва в социалните медии и ти трябва да направиш така, че от пръв поглед да привлечеш вниманието на аудиторията да спре. След това, първите 3 секунди, ако не задържиш това внимание, заминало е твоето видео или публикация и край, и повече няма и да го види. Ти можеш да имаш изключително ценно съдържание, но то ако се намира след тия 3 секунди и не може да задържи вниманието, вече всичко е загубено. Дългите видеа имат друго предназначение. Те дават информация. Те дават подробностите. Те дават знанията, които искаш да дадеш на твоята аудитория. Гледат се и на тях се спират хора, които искат да научат повече. Краткото видео привлича аудиторията, дългото задържа аудиторията. Така че, когато правите видеа, е добре да има баланс. Да речем, на кратко видео е най-добре да излиза всеки ден, поне по едно. Всичкото това е страшно много работа, но така или иначе аз ви казвам това, което носи успех. А вече от тук нататък кой докъдето и колкото време има. Но добре би било всеки ден да има по едно кратко видео, което да има информация. Значи, как ще спреш вниманието на аудиторията за 3 секунди, ако няма нещо ценно, нещо атрактивно, нещо, което да говори на хората? Понякога се казва, трябва да присъстваш с видео на социалните медии, за да те запомнят. Това е едната страна. Другата страна обаче е, че те трябва да те запомнят като човек, който има някакви знания, някакъв бранд, който е специалист по нещо. И това трябва да бъде в краткото видео също. А дългото да потвърди и човека да чака следващото дълго, за да получи следващата порция информация. Къде можем да публикуваме видеята си? Ето, в Facebook, в YouTube, в TikTok, в Viber, Telegram, където имаме групи или ако искаме в по-масово, в Facebook и в YouTube. Всяко видео се състои от 3 етапа, да ги нарека, или 3 части. Интро или въвеждаща част. Това са тия първи 3 секунди, за които много говорих. Втората част, основната, това е основното съдържание, което дава информацията, дава ценността, стойността. И аутрото е завършека на видеото, в което аутро задължително трябва да имаш, на английски се казва call to action или призив за действие. Няма как да направиш едно видео, в което да кажеш, ами до тук съм, хайде, чао. Трябва да кажеш, видя това видео мое, видя моето съдържание, ако на теб ти харесва и ти искаш, например, да получиш повече информация, обади се на този телефон или кликни тук, или избери линка, за да видиш повече информация. Тоест, трябва да приканиш този, който е стигнал до края на твоето видео, какво да направи след това. Ако не го каниш, почти губи смисъл това, че си направил това видео и човека го изгледал. Какво може да слагаме във видеята?
Можем да слагаме сурови записи. Под сурови видеа съм ги нарекла. Това са ваши, когато вие се записвате или когато записвате някой друг или някакъв предмет, природа, каквото и да било, или когато изтегляте видеа от а, интернет пространството. Има различни сайтове, откъдето могат да бъдат изтеглени видеа. Също по същия начин снимки. Ваши, на ваши продукти или изтеглени. Гифове, емоджита. Гиф, това е много кратко. Не повече, мисля, че беше 15-секундно видео. Емоджи са всички тия усмивчици и всякакви други фигурки. Можете във видеото да поставите текст. Впрочем, не искам да казвам, че е задължително, но е много силно препоръчително видеото да съдържа текст. И ще ви кажа защо. Защото много често, а и вие сте го правили това, когато сърфирате и ви се пусне някакво видео, предпочитате да сте изключили звука, защото може да сте в стая или в среда, където има други хора и бихте им пречили, ако те чуват вашия звук. Затова е добре, ако вашето видео дава, вие говорите във вашето видео и дава информация, е добре тази информация да бъде написана като под формата на субтитри, за да може като е изключен звука, все пак да дава съдържанието и вашата аудитория да разбира за какво става въпрос, да не гледа само нямо кино. Аудио файлове, звукови ефекти, например гръм, камбанка, някакви други звуци. И много важно, последно, затова обръщам внимание на него, знаци на бранда. Това е много обширна тема. Човек трябва да има, имайки собствен бранд, той трябва да има отличителни знаци, да има нещо, което ги отличава, което го отличава, което отличава неговия бранд от всички останали. Или когато някой види вашето видео, трябва да каже, аха, това видео е на еди си кой бранд, на еди си кой човек. Какво може да бъде този бранд? Може да бъде цветова гама. Да си изберете да показвате съпътстващи фигури, знаци да речем, в синьо сам или в червено. Впрочем, синьото е доста специфично и непрепоръчително за социалните медии, специално за Фейсбук, защото цвета на Фейсбук е син. Но в някакъв нюанс. Знак на бранда е логото. Силно препоръчвам всеки един от вас да си има лого. Си го слага в горния десен ляв ъгъл, долен, където искате, но винаги на едно и също място и винаги да стои в вашите видеа, за да може хората да ви припознават. Даже и да не знаят за какво е съдържанието, като сърфират, щом ви видят знака и вече ви познават, харесват ви, следят ви, те ще спрат да ви гледат. Ще се спрат на вашето видео да го гледат. Исках да кажа. И така, когато искаме да правим видео, смятам категорично, че трябва да бъде подготвено това видео, макар и кратко, трябва да бъде подготвено много сериозно. Тук са няколко от темите, от точките, които трябва да имате предвид, когато правите видео, които смятам, че са важни. Коя е аудиторията, т.е. на кого говоря? На позната аудитория, на непозната аудитория, на някаква ниша от клиенти или в много обучение се говори за това, че когато вие имате свой бранд, вие имате и клиенти, искате да говорите или искате да представите своя бранд на определена група клиенти, не можете да представите своя бранд на целия свят, защото хората са много различни, имат различни интереси и когато вие представяте нещо, няма как да привлечете вниманието на всички тия хора. Именно за това трябва да си изберете една група клиенти, например, само на жени или само на жени между 30 и 45 години.
или на тинейджери, или на мъже техничари. Просто избирате си това, за което ще говорите, коя е тази група хора, която се интересува, т.е. коя е моята аудитория. Когато подготвяте едно видео, също добре е да бъде с една тема, с една конкретна тема, а не да се разпилявате в едно видео, в различни теми, защото хората губят в съвремието, в днешно време, а не знам дали не е било и винаги така, не могат да се съсредоточат върху множество теми в един и същи момент. По-добре направете различни видеа, по-кратки, но видеото да бъде за една и съща тема, за една единствена тема. Къде да търся теми? Ето, аз преди ви говорих за чат GPT. Можете да търсите теми, също много полезно е. Започвате от общата тема. Например, депресия. Влизате в Google. Google е много полезен в това отношение. Влизате в Google депресия и пишете депресия и ви пада обща информация, пада ви множество информация, множество публикации на тази тема и вие тогава се фокусирате върху това, което искате да говорите. Избирате си конкретна тема. Тогава може да запишете конкретната тема в Google, за да ви паднат публикации по тази по-тясна тема и така да задълбочите навътре, докато стигнете до това, което искате да кажете на вашата аудитория в видеото. Също така, много професионално е да си създадете подробен сценарий. Това се нарича скрипт. Скрипта е разделен по секунди или минути, както решите, че детайлно ще влизате. Текста, който искате да кажете. Каква снимка или какво видео искате да покажете. Каква музика. И други какви емотикони да сложите или какви звукови ефекти. Всичко това, както съм го показвала тук в таблицата, съставете си една такава таблица. Не е задължително да бъде на компютър, може да бъде на един лист, но е хубаво да направите предварителен сценарий за вашето видео. Защо? Какво ще ви помогне това? Когато правите видео и започвате да говорите, вие знаете върху какво да говорите, колко време, какво следва и как да направите връзката между едната тема и другата тема. Иначе ще стане объркано видеото, ще стане непълно, няма да имате подробности, няма да имате логична последователност и няма да бъде интересно. А така предварително мислено, то ще бъде стегнато, ще кажете това, което искате да кажете, един много добър начин, и също много важно е, след това, когато обработвате така суровото видео, така създаденото сурово видео, вие ще имате по-малко работа. По-малко ще режете. По-малко ще поправяте казаното в суровото видео. Защото, нали, ясно е, всеки един от нас прави лапсуси, всеки един от нас казва някаква неправилна дума или преподрежда по различен начин изречението си, а после се оказва, че не е трябвало така. Вместо да повтаря, по-добре е да има този скрипт предварително. Това е моята гореща препоръка към вас. И тук сега, за да стигнем до майсторството на хора, които имат дългогодишен опит в правене на видеа със себе си, нали, да го застанеш пред камера и да говориш, за да стигнеш до такъв опит, какъвто да речем има Иво, това изисква много време. И знаете, той публикува повече от 2 години видеа всеки ден. И това да говори, за него е станало пред камера, за него е станало естествена форма, естествен начин на изява и на представяне. Когато сме в началото и когато правим за първи път или сме направили няколко видеа, 100%
няма да можем да се справиме отведнъж. Ще трябва да повтаряме и така. Затова аз ви препоръчвам горещо да си направите тези скриптове и след това можете и да си ги четете. Специално на компютър, на телефон не е толкова лесно, но на компютър да четеш предварително написан скрипт не е толкова критично. Не личи. Също си създаваш рутина, знаеш къде да гледаш, по какъв начин да гледаш към камерата и към текста и не личи. Но пък за сметка на това, след това поправката или преработката, обработката на суровото видео е много лесно, много бързо и не отнема време и енергия. А ние искаме да сме ефикасни, нали? Да имаме резултат и то лесен резултат. И така, сега след тези думи, които надявам се ви бяха полезни като препоръки, нека преминем към избора на софтуер. В началото аз съм преминала през много софтуери, през много програми и такива, които са облачни, и такива, които се инсталират на компютър или на телефон. Включително и програмата, доста дълго време работих и с програмата, с която Иво работи, и благодаря ти, Иво, че ми показа тази програма. VSDC се казва. Тя ми хареса много, защото а, сега има вид на професионална програма и наистина е доста за начинаещи, не е толкова лесно да се ориентира в нея, но пък имаше много функции, много добра беше. И след като даже смятах да подготвя едно обучение за работа с VSDC, но попаднах на тази CapCut, която сега искам горещо да ви я препоръчам и да ви я покажа, защото първо тя е доста по-лесна и по-удобна за работа, отколкото е VSDC. Също така има същите функции, че даже и по-обширна е, по-разширена е. И освен това, както и VSDC, така и CapCut, има различни езици, разбира се, на български, не за нещастие, не говори български, но пък има вариант на руски. И хора, които не са английско говорящи, когато се превключат на руския, това просто им създава голямо улеснение. Това го може също и VSDC. CapCut е програма, която се инсталира лесно на телефон и вие можете през телефон да обработвате видеа. CapCut има и програма, има и час за обработка на снимки, час за снимане на видео. Така че всеки от вас може да използва както иска тази програма. Но сега аз ще се спра върху нея и ще ви я покажа, демонстрирам като видеообработваща програма. Тази програма се инсталира на компютър, на телефон също се инсталира. Има разлика лека, много. Сега в преподреждането на менютата на компютъра и на телефона са различни, просто защото телефона има друга форма, друг начин е, но така или иначе функциите са едни и същи. В телефона, в версията за телефон, CapCut има малко по-малко функции, нека така да кажем, малко по-малко, но те изобщо не пречат на функционалността. Спокойно можете да работите с CapCut на телефон, версията за мобилен телефон, и единственото, което от моя гледна точка, предимството да работиш на компютър е просто защото екрана е по-голям, много по-лесно всичко се прави и за това, ако искате сериозно да правите и да си облегчавате живота с по-кратко време обработка, препоръчвам да си инсталирате програмата на компютър. Да имате и на телефон,
но и да работите на програмата на компютър. Ето това е линка. После този линк ще го пусна в групата, за да може директно да си го използвате, за да си инсталирате програмата на вашия компютър. Сега ще спра презентацията и ще стартирам CapCut, за да може да ви направя демонстрацията как работи тази програма. Автоматични субтитри на това, което изговаряме като текст в кратките видеа. За съжаление, не можете да направите автоматични субтитри, защото не съществува програма, която да ползва български език. Може да се правят субтитри, но не са автоматични. Можете да го записвате като текст. Това ще ви го покажа сега, ще ви го демонстрирам. Но автоматични субтитри само ако е на езиците, които ги има, които се прилагат в CapCut. За английски език е възможно. Да, възможно е. И освен това, нали, доста е удобно за английския. Но ние, работейки на българския пазар, за съжаление не може да използваме тази функция. Така. Ето това е екрана на инсталирания вече. Тук имам много, много видеа, които са правени, но така или иначе. Това е началният екран. В него важните неща са ето този огромен бутон Син, с който стартираме нов проект. Тук в това поле имаме списък на всички досегашни проекти. Всички програми, включително и VSDC и тази CapCut, работните файлове се записват на определени места в вашия компютър или на телефона, но това не са гледаеми файлове. Крайните файлове трябва да се експортират. Така че това, което виждате тук, са работните файлове, които са били създадени и може по име да си ги отваряте. Но аз сега ще създам един нов проект. Ето тук, като преди това, тук искам да ви покажа. Това е мястото, където се съхраняват работните файлове. И това е мястото, където се свалят готовите файлове, но вие можете, когато ги експортирате, това са такива предварително зададени. Първо от тук можете да промените папката, където да съхранявате файловете, а може и тогава, когато експортирате вашия файл, вече когато е готов, вашия видеофайл, да напишете къде искате да го експортирате. Ето от тук се избира езика и вижте колко езици има. Аз ще ви покажа програмата на английски, но ето тук по-надолу го има и руския. Така че това за нас е важно. Ако искате да ползвате на руски, може да си го превключите. Това вече е работният екран. Той изглежда много черен, но въобще не се притеснявайте от това. Първо, ето тук, където пише Player, тук ще се покаже нашето видео, работно видео. Сега ще го видим след малко. Важно меню е това отгоре. Ще разгледаме всяка една от точките. Важно е ето тук. Това се нарича таймлайн или мястото, където се подреждат нашите видеа, снимки, текстове и всичко. Нека да започнем, за да стане ясно. Най-напред ще импортираме някакво видео, върху което ще работим. Ето това. С драгване директно може да влезе. Сега в момента на нашия екран ние имаме едно видео,
То още не е качено, то още само седи в една наша библиотека, където сме импортирали. За да може да бъде качено и да работиме върху него, тук има едно кръстче, с което го поставяме. И то веднага идва в таймлайна. Ако искаме да го видим как изглежда, ето го. Това е видео, което има между 10 и 20 секунди, да речем 15 секунди е някъде. Впрочем, 15 секунди, виждате ли къде пише тук? 15 секунди и 11 стотни. Нека само да го прегледаме бързичко, за да видите. Ето, това е нашето видео. Какво можем да правим с него? Можем да режем видеото, да го нарезваме на парчета. Защо ще го нарежем на парчета? Защото искаме да премахнем някаква част, защото искаме да вмъкнем между две части някаква друга снимка или друго видео. Различни причини има, за да го режем. Как става рязането? Много лесно. Ето тези три икони са зарязани. Тези две обърнати скоби означава, че режем видеото на две части. Тези две обърнати икони, в които лявата е малко така пунктирана, малко по-светла, означава, че като режем двете части, лявата се изтрива. Тази е когато искаме да изтрием дясната част. За момента ще спра, за да ви го покажа. Ето, аз съм тук на някакви секунди. С ето този бутон го разрязвам на две. Ето, вижте го. Разрязах го. Много е лесно. Връщане на изпълнена функция е ето с това. Undo. Връщам го. Сега ще покажа как се изтрива и да изчезне лявата част. Ето, изчезна. Връщам си го. А сега, ето тук ще изчезне дясната част. Това е. Всичко е много лесно. Другите функции тук, на това място, където съм спряла, се създава един замразен екран. Вижте сега. Искам първо да ви го пусна. Например, ето тук, за да е ясно, на 10-та секунда. На 10-та секунда, тук това момиче тръгва да се върти. Когато натисна този бутон, създавам един замразен екран. И ето какво се получава. Малко по-наляво заставам, за да го проследя. Върти се момичето, върти се, замръзва, продължава да се върти. Други функции, каквито има тук. Нека да дублирам. Значи, заставам на края на това видео, с повторно натискане на плюс, повтарям същото видео. Защо го повтарям? Искам да ви покажа, че може това видео да се върти да се движи в обратна посока. Ето тук. Малко време изисква, за да го преобразува. Тоест, показвам ви ефекти, които можете да използвате. Завършено е. Сега как изглежда това. Малко в началото тръгвам, за да стигнем до тук, да видим как ще започне момичето да се върти в обратна посока. Така. И тази функция показах. Това го изтривам. Защо? Изтриването, прескочих този бутон. Това е изтриване. Изтриването може да стане и с Delete на клавишите. Така, отново ще повторя видеото, за да покажа това, че е огледален образ на видеото. Ето. Вижте момичето. И сега обратно. Просто много различни функции има. Изтривам го, за да ви покажа още една от тези функции и да продължим нататък. Тази завърта видеото.
Тези функции, които ви показвам, важат по същия начин и за снимка. А с тази можем да отрежем някаква част, примерно, ето това момиче се върти, ама тук в дясно, тези борчета тук или какви други храстчета, искаме да ги няма. Така става рязането. Просто като детска играчка е. С Confirm потвърждаваме и ето. Другата също полезна функция на това видео е, че ние можем да го... Ето това е работния екран. Ние можем да го намалим, да го увеличим. Всичко може да правим. Това нещо става с вземане и драгване на ъглите на видеото. А ето това го завърта на някакъв ъгъл. Тези функции могат да бъдат управлявани и с десния екран. Впрочем, тук е момента да кажа, че на каквото сме, ние сме в момента на медия. Медията е видео и снимка. На каквото сме избрали да обработваме, това тук ще има своите съответните подменюта и съответните функции за видеото. Ето го мащабирането, по същия начин, позицията, завъртането. Тук надолу има прозрачност на видеото. Сега, когато като премествам плъзгача наляво, намалявам прозрачността и отзад започва да прозира черния екран. Но ние може да създадем и бял екран, като това може да се случи, както сме на лока, да отидем на Library и тук има богата библиотека на програмата, има богата библиотека на заложени различни неща. Вижте колко са много. И когато тук може да се отвори това меню и се избереме някакъв бекграунд, ето, например, този белия, и го поставиме, вижте къде се залепи белия, и го поставиме ето тук. Тук бе. Ето го. И сега вече като правим прозрачно, виждате как става момичето по-светло. Виждате, че белият екран, този специално не може, но има други, които могат да се удължат до дължината на видеото. Когато не може, просто го копираме, заставаме на края и пестваме следващия и така правиме целия фон по цялата дължина на видеото, правим да е такова. Така. Това са различни функции, които вече като поработите, вие ще получите много повече увереност и така нататък, но аз сега искам просто да ви покажа основните неща. Може да кажем. Представете си, че това видео имаше, то в момента няма, но представете си, че имаше звук. Можете да отделите звука от видеото като два отделни реда в таймлайна и можете да управлявате звука и видеото по различен начин. Сега, следват други функции, които са интересни. Може да променяме скоростта. Това е 1:1 скорост. Обаче аз, ако я направя 2 пъти по-бърза, виждате, видеото се скъсява и момичето се върти двойно по-бързо. Мога да го направя 3 пъти. Какво може да направим още? Нека да говорим за текст сега. Можем да добавим текст. По принцип, като кликнем върху текст, той
се появява тук, като кликнем с плюс. Ето това е, където ни е кърсора, там започва текста. Той може да се продължи по цялата дължина. И съдържанието на текста се записва ето тук. Какво да напишеме? Така, виждате, че този текст е прекалено голям и не може да се събере на екрана. Затова ние може да го намалим ето с тези щастието. Можем да го намалим. Има различни ефекти. Ефектите могат да бъдат върху видеото или върху текста. Тъй като в момента сме в текста, аз ще ви покажа каква анимация може да се направи на текста. Анимацията може да бъде, когато започва текста. Аз малко ще го скъса така. Да го видите. Когато започва текста, когато завършва текста или през цялото време. И ето, например, да изберем това. За начало, ето така ще изглежда. Но вие можете да го опитате различни. Като тук, това може да бъде с по-бавно или по-бързо. Така като го направя, за 5 секунди ще се измине, ще се изредят буквите. Това, например, е полезно, макар че аз не го ползвам него точно, е полезно, когато слагате субтитри и подчертавате на хората как да четат. Аз използвам ето тая функция караоке. Ето я, тази. И това до някъде помага на субтитрите на вместо автоматичните субтитри на английски. Нали? Въпросът беше много уместен, благодаря за него. До някъде помага. Защо до някъде? Защото ние ръчно трябва да добавим целия си текст. Няма как автоматично да се направи, иначе английското ето тук с Auto Caption. Да ви покажа аудио. Аудиото съдържа в себе си богата библиотека. Вижте колко е много. От музикални файлове, които могат да придружават видеото. Съвсем случайно натискам нещо. Прикачването е много лесно. По същия начин, принцип е същия. Сега, това аудио е много дълго, виждате го. Първото нещо, което можем да направим, тук искам да обърна внимание на следното. Виждате ли тези жълтичките знакчета? Нали? Всяко аудио, това е една графика на аудиото, която показва амплитудата или силата на звука в времето как върви. И тези жълто-оранжевите пикчета означават, че надвишават така да кажем, допустимите, приемливи нива на силата на звука. Ако искате да видите колко е много силно, е тук с този бутон, като натиснете и пуснем видеото. Виждате ли как се качва много високо? Приемливото, нормалното, стандартното е от минус 12 до минус 20 и нещо. Ето така. В този интервал, в този диапазон трябва да бъде силата на звука, за да е приемливо. Това важи също така и за гласов аудиофайл. Как става намаляването? Намаляването става по два начина. Можете от тук да го свалите. Вижте как ще изчезне. И сега като го пуснем, ще е по-тих. И горе-долу сме тук, в нивото, което е допустимо. Може тук. Това е нулата, това е така както го изтеглихме. Тук може да го сваляме. Защо е ценно това? Защото когато ние направим видео, в което говорим
и си прикачиме един музикален файл, аудиофайл, който да ни представлява фон, става така, че звука е много по-силен от нашия глас. И за да може да ги компенсираме, да ги урегулираме така, че музикалният файл да представлява наистина само фон, ние трябва да настроиме по този начин силата на звука. Също така, полезно и ценно е, когато започва нашето видео, леко да се усилва звука, докато стигне до своето прието от нас максимално ниво. И когато завършва видеото, леко да затихва звука на музикалния фон. Как става това? Първо, нека да отрежеме този музикален файл до края на нашето видео. По същия начин, както ви показах. Просто изтриваме, като изчезва дясното. И да кажем, че сме настроили на минус 17 децибела, т.е. приемлив ниво на сила на звука. С Fade In за 2 секунди и половина ще стигне до максималното си ниво и с Fade Out, да речем за 2 секунди, ще стигне до нулата. Ето как се получава. Ако ни е силно, още намаляваме. Друго какво да ви покажа? Да ви покажа различни стикери. Също много са полезни, когато искате нещо да подчертаете. Може различни стрелки за посочване, ръчички, конкретни по конкретна тема, ако искате, слънчица, каквото си изберете. Можете да го сложите и всяко е да изберем, само да ви го покажа. Ето този бъвец тук с очилата, пак с плюсчето. Слагаме го ето тук, върху момичето. Нека да не ни е толкова да ни застъпи. Ето да е тук. И нека да видим какво сме направили. Така. Друго какво? Като ето, вижте колко е богата. Така аз ги прегледах надолу, много бързо преминавам, защото няма смисъл да разглеждаме всичките. Ефекти. Видеото може да има различни ефекти. Сега ще ви покажа този. По този начин, използвайки всички тези ефекти, вие ще имате привлекателно, атрактивно видео. Да речем, че имаме още едно видео. Нека да повториме това видео тук. Ето така. И сега, между две видеа, може да имаме снимка тук, всичко, ние може да направим преход. Защото, вижте, без преход, нека да махна тия неща, за да не ни пречат. Без преход какво се получава? Ето. И има едно прескачане, едно прекъсване, което не е приятно. Когато вие режете, правите едно видео със себе си и нещо се случва, искате да отрежете между третата и десетата секунда, да речем, в този момент вие сте преместили глава или цялото си тяло и това прекъсване е доста неприятно. Затова са тези транзишъни или тези преходи, които помагат този преход да се вижда по по-приемлив начин. Ето как. Аз много харесвам. Ето това, например.
то може да бъде по-бавно, по-бързо. Нека да бъде някъде тук, по средата и вижте какво става. Да. Невероятно много варианти на преходи има, много бързо ги минавам. Също така можете да имате върху самото видео някаква анимация. Когато влиза, когато излиза, когато или комбинирано. Нека да погледна какво друго важно е полезно да ви го кажа. Защото наистина обучението може да продължи доста време. Говорихме за текстове, за стикери, за медията. Медията казахме, че са снимки и видеа. За транзишъни. Текст. Да, горе-долу е това. Има много други функции. Повярвайте, страшно много са, които са много полезни. Вие ще ги видите, когато започнете да работите с програмата. Те са, както виждате, много е лесно, много е интуитивно и можете лесно да се ориентирате как да ги прилагате, за да направите атрактивно видео. Даже малко ще ви демонстрирам. Две видеа съм направила, които така, за демонстрация как изглеждат, но преди това да приемем, че това е нашето видео, което е готово, искаме да го експортираме. Ето, много лесно става. Тук експорт. Наричаме го по някакъв начин. Казваме къде искаме да го запишем. Тук. И натискаме експорт. Това е. След като сме казали къде, видеото се записва там. Много бързо става. Искам тук, преди това, обаче да ви обърна внимание на следното. Ето този бутон Рейша показва в какъв формат ще бъде вашето видео. 16:9 е формата, който е за Facebook големи дълги видеа и YouTube дълги видеа. Късите, кратките видеа са 9:16. Много често аз правя видеа в 1:1 квадрат, които са 1:1, които са за Фейсбук също. Нали, публикациите, снимките е препоръчително да бъдат квадратни. Така че, когато правите видеа, също така, е много важно да знаете за къде е предназначено и каква е целта на вашето видео, за да знаете в какъв формат да го подредите. Сега в момента той е 16:9. Ако искаме да го направим 9:16 за кратко видео, виждате как то веднага се обръща екрана, но същевременно и нашето видео, което е по принцип планирано да бъде 16:9, се умали. Аз сега, като го големя, момичето ще се бъде също толкова голямо, но пък много малка част от цялото видео ще се вижда. Така че е хубаво да балансирате нещата. Така, има и различни филтри. Това вече отиваме към по-големи детайли. Ето така, това видео можем да го сложим до този филтър.
например. Или този. Всичко това ние го прегледахме, приходихме го, показах ви лявата лента и дясната лента за видеята и за снимките, за аудиото, текстовете, стикерите, ефектите, преходите. Всичко това ви го направих като демонстрация. И накрая съхранението. Ето две видеа, които кратки, които съм направила за демонстрация, за да се види какви функции може да се използват. Момент. Всички тези видеа са изтеглени от една платформа, където има такива безплатни видеа. Можете да изтеглите и вие също. Аз ще ви ги дам после, да знаете откъде да си ги теглите. I don't know why. I just wanna jump in the car and drive. And as long as you're by my side, everything's gonna be alright. Yeah. I don't know why. I just wanna jump in the car and drive. And as long as you're by my side, everything's gonna be alright. Yeah. I don't know why. I just wanna jump in the car and drive. В първото видео ефектите, които бяха използвани, бяха стикери и текста беше поставен в балонче. И това балонче беше прикачено към кученцето, за да може с движението на главата на кученцето да се придвижва по същия начин и текста. Това нещо като ефект може да бъде направено с тази програма. Във второто видео там имаше комбинация от снимки и от видеа на фона на тази тук с този трафик. Ефектите, които бяха използвани, е да се приближава и да се отдалечава снимката с цел да се създава анимация дори и на снимка, дори на неподвижен кадър. Един въпрос може ли да ви задам? Да. Когато избираме музика за видеото, трябва да имаме в предвид вече колко минути и секунди ще бъде видеото, защото там подготвената музика също има някакво време. Да. И ако това не ми стигне... Аз ви показах как се реже, когато е по-дълга. Ако това не стигне, си харесали точно тази музика, просто трябва да се повтори толкова пъти, колкото искаме, колкото ни е дълго самото видео, за да може да слушаме до край. За да може да има звук до край на нашето видео. Това е, значи, в CapCut няма възможност да се постави автоматично дублиране на звуковия файл. В VSDC, значи това е единствената разлика, която аз съм открила до момента. В VSDC може да се направи това автоматично повторение, ако не достигне времето. Но мисля, че това не е критично, защото вие си повтаряте, дублирате си аудиофайла толкова пъти, колкото ви е необходимо. Пак някой си е включил звука, моля да го изключи. Боряна, затворете се микрофона. Благодаря. И така, направих преглед на програмата. Разбира се, в това кратко представяне няма да успея не мога, нали, необходимо е повече време да покажа всички функции. Затова аз съм направила едно видеообучение, което представлява 3 часа. 18 видеа, където се разглежда
всяка функция по-отделно с примери, с много примери, за да може и подчертавам, с мишката подчертавам всяко движение, всяка команда, как се прави, за да може всеки един от вас да, ако иска наистина да прави професионални видеа, изобщо да прави видео, това обучение ще му бъде много полезно. Тези видеоматериали ще бъдат много полезни. Обучението, аз съм го нарекла... Не искам да отида вече. Да. Видеообработката като източник на доходи, технически и креативни умения и е наистина много практически насочено. На теория няма смисъл да се показва тук. Тук има нужда да се прави, да се вършат действия, да се демонстрират и вие, разбира се, след това да повтаряте тези действия. Какво съдържа курса? Курсът съдържа 4 модула. Първият модул, общо взето, аз ви го показах и ви го говорих, защо трябва да правим, но малко по-разширено, видеа за социалните медии, как си помагаме по този начин, каква е структурата, как да започна, какво оборудване, за това не говорих, но в обучението има какво оборудване ни е необходимо. Най-общо казано, не ни трябват скъпа техника. Трябва ни един телефон и един компютър. Сега, ако искате когато се заснемате, е хубаво, там, нали, в обучението съм дала основни правила. Как да застанете, на каква светлина, по какъв начин да се позиционирате. Също така в обучението аз ще ви изпратя една снимка. Специално за кратките видеа, които са 9 на 16, т.е. портретни са, социалните медии имат едни, така да кажем, мъртви полета. Места, където не е препоръчително да слагате съществена информация, визуална, текстове, защото в социалните медии тези полета се запълват с служебна информация за вас и за вашето видео и се презастъпват. Така че много е важно това да го знаете и как добре да си подредите, как да си позиционирате образа, за да не излезе изведнъж, че сте почти без глава или да не излезе, че текста, който сте записали, се припокрива от някакви служебна информация на Фейсбук, да речем, или на TikTok, или на Instagram. Втория модул е всички функции на CapCut, общо взето по стила, по който преминах и го показах, но с най-големи подробности и с всичко за това как да създадете едно наистина професионално видео, което да бъде атрактивно и да има много ефекти, много преходи, много светлини и така нататък. Третия модул е също много интересен. Той съдържа в себе си трикове и хитрини, които ви помагат също в посока да направите професионално видео. И четвъртия модул е същото нещо, отново прегледано, особено модул 2, отново, обаче на мобилно приложение, на телефон. Точно как да инсталирате, как да стартирате и как са разположени функциите, които ги видяхме тук на компютър, как са разположени на телефона. Това е в модул 4. Ето сега тук съм ви приготвила един отказ от една част от едно от видеята, едно от обученията, и то е свързано всъщност с един от триковете, как да подобрите в случая визията. Затова съм избрала така една дама по-възрастна, на която ще поправя леко лицето. Всъщност поправката на лицето може да... То не е само на лице, ами на тяло. Може да се направи много лесно с функциите, които има CapCut. Пускам ви го, за да го видите. Можем да променяме
формата на лицето, може да разкрасяваме лицето, можем да поставяме грим и също така можем да променяме и формата на тялото. Това ще го покажа на другата група видеа. Нека сега започнем с фейс. Можете да направите лицето по-гладко, по този начин да загладим малко бръчките. Когато кликнем върху активното видео, върху което ще работим, се показва една рамка с 4 зелени ъгълчета. Накъдето и да се движи главата, тези ъгълчета следват движението на главата. Т.е. по този начин софтуера следва движението на лицето и всяка промяна, която ние сме направили, ще продължава да стои, докато тече видеото. Нека сега изберем една подходяща позиция, например ето тази, за да може да правим съответните промени, и нека леко увеличим образа, за да виждаме какво правим. И започваме. Първо можем да изберем между Single Mode и Multiple Mode. Multiple е когато са повече от едно лица, но ние оставаме на Single, защото ще обработваме само едно лице. С първия плъзгач Smooth може да изглаждаме бръчки. Ето. Вижте колко се подмладява лицето. Така, това е откъса. Тук може също така да се избелват зъби, да се променя лицето като форма, да се издължава, да се скъсява брадичка, скули и така нататък. Сега това може би било интересно, но когато някой каже, нали, на еди си коя красавица е играл в фотошопа, наистина е така. В случая не е фотошопа, а е капката. Така. И сега стигаме до цената на това обучение. Трябва да ви кажа, че въпреки че е лесно, изглежда лесно, за да се направи едно такова обучение, доста време ни отне. И всичките 18 видеа представляват повече от 3 часа време, синтезирана информация, в която няма така празни приказки. Всичко е много точно, а освен това е много полезно, защото по всяко време може да се връщате точно тогава, когато ви е необходимо точно конкретна функция да изпълните. Така че реалната цена, по моя преценка, е тази за тези видеа, защото наистина толкова много труд положих. Но ние сме колеги и аз смятам, че на вас цената трябва да бъде съвсем различна и изобщо да не е тази. Моето предложение е 69 лева за целия пакет от 18 видеа, които ще ги имате до живот. Ще имате достъп до тях по всяко време и ще можете да влизате и да си ги гледате толкова пъти, колкото искате, и да ги ползвате толкова пъти, колкото искате. За да бъде още по-полезна, всъщност, към тези 18 видеа, аз добавям и още 6 бонуса. Единият бонус е една книга PDF, набор от 90 заглавия, които са за видео, които са така наречените кукички или улавящи погледа и вниманието. Те са групирани по различни теми, например когато искате да изредите някакви предимства, когато искате да обясните как когато искате да направите сравнение, когато искате да предизвикате интерес. 90 заглавия са доста полезен ресурс, който можете да ползвате. Втория бонус е списък от ресурси в интернет, които ще ви бъдат полезни инструменти, и това са сайтове за безплатно изтегляне на снимки, видеа и гифове. Говори се, знае, предполагам, че повечето от вас ги знаете, това са Pexels, Pixabay и така нататък.
Важно е да кажа, че трябва да следите точно какво се изисква за тези видеа и за тези снимки, защото понякога, т.е. доста често се изисква там, където ги публикувате, да напишете източника, да напишете автора. Това е важно, но тук нататък имате пълната свобода да ги ползвате, включително и музикални. Впрочем, CapCut има в себе си една точка в менюто, в аудиоменюто, която прави проверка за право на ползване на музикални файлове. И когато, след като премина проверката, ако каже, че има авторски права, по-добре препоръчвам да не ги ползвате тези музикални файлове, но когато ви каже, че всичко е наред, вие спокойно можете да си ги използвате. В противен случай рискувате да получите някакви обаждания от автора. Понякога може да се случи да ви се спре профила. Не зная. Не ми се е случило на мен. Веднъж получих само едно съобщение от някакъв автор на снимка, но реагирах. Те дават, значи не е много критично, защото те дават срок. И казват, имате срок, отеди си колко да премахнете или нещо да обявите автора и така нататък. Поправих се и всичко мина много безболезнено. Третия бонус, който съм ви приготвила, са 4 шрифта на кирилица, които ги няма така масово инсталирани в програмите. Това са така леко модифицирани шрифтове. 3 от тях са ръкописни и те понякога в някои заглавия или на някои места могат да бъдат интересни и полезни за вас, за да се открояват, за да представляват вашия бранд, да представят вашия бранд. Също така съм извадила, направих си труда в CapCut, има така 10 шрифта, които на български изглеждат добре. И тук искам да обърна внимание, че когато пишете субтитри, особено когато става въпрос за субтитри, е добре шрифтовете да бъдат много изправени, много такива, как да кажа, изчистени от всякакви кривини, за да могат по-бързо да се четат, по-лесно да се четат от зрителите. И това е точно такъв един списък, който съм приготвила да ви изпратя. Също така ви давам линк към още една безплатна програма за видеообработка. За нея не е необходимо да правите инсталация. Тя е в облака. Нужно е регистрация. Но тя не изисква нищо повече, освен регистрация. И тя трансформира снимка в графична анимация, което също е много ефектно и интересно, когато искате да си направите собствен бранд. Т.е. така можете да стартирате видеята си, така можете вътре в тях да поставите нещо, което да ви отличава от всички останали. Сега тук ще ви направя демонстрация на програмата. Вкарах една снимка на мащерка и програмата преобразува в графика. Все едно, че някой рисува. Докато това се случва, вие през това време можете да говорите и да обяснявате, като снимките могат да бъдат всякакви. Абсолютно всякакви. И още един бонус ви предлагам. Това е една програма, която също е в облака, т.е. не е необходимо да се инсталира, която е за обработка на аудиофайлове. Много често, а понякога може да ви се случи, може да ви е необходимо един аудиофайл да го обработите, да го отрежете, да го скъсите, да го слеете, да разместите някакви, защото там има два канала, да разместите каналите, за да се получи някакво ехо. Тези ефекти ги има и в CapCut, но ако ви е необходимо, ако искате да използвате и тази програма, ви пращам линка. Изпитана е, много ми харесва и много, много полезна работа върши тогава, когато ви решите. И последния бонус е
членство в затворена Фейсбук група. Ще направя такава група, в която всички вие сте добре дошли и мисля, че това е място, където точно можем да споделяме такива новини, такива открития, които сме направили. Също така въпроси. Всеки, който постави въпрос, ще се постарая да отговоря, да намеря решение и да мога да помогна, за да може да си напредваме взаимно в бизнеса. Това ще са хора, които са закупили обучението и хора, които са приятели, колеги и съмишленици. И един последен бонус, който ви давам, ако ви въведете промокод 5 единици до утре 24 часа, ако закупите обучението, ще създам напълно безплатно бизнес страница във Facebook. Или ако имате вече такава бизнес страница в Facebook, аз мога, наемам се да направя диагностика и да дам предложение за подобрение, разбира се, с ваше съгласие, на бизнес страницата, за да може тя да има професионален вид. Линка към заявката за включване в обучението, за присъединяване, ето този, ще го пусна също в групата, за да може директно като кликнете и въведете промокода, аз ще получа един имейл, за да знам, че това сте вие, в който ще има всички, нали, вашето име, вашия имейл, как става достъпа до видеята в YouTube, в частните, раздела на частните видеа, с вашия Gmail. И достъпа е доживотен, когато и колкото пъти искате, можете да достигате. Бонусите ще ви ги изпратя на имейл. По какъв начин още мога да ви бъда полезна? Вече разбирам, че може да натрупаме доста теми за Zoom обучение. С удоволствие ще ги правя и ще се постарая те да бъдат, да речем, на 2 седмици или веднъж месечно, зависи от интереса. Други обучителни програми, които могат да бъдат по-кратки, но по конкретни теми. Индивидуални консултации съм готова да давам, когато се нуждаете. Разбира се, регистрация, настройка на Facebook страница или на YouTube канал, или диагностика на съществуващи. Мога да помогна бизнес лого да се направи. Тук Цецо, понеже ми зададе въпрос, с коя програма може да се редактират снимки, една от лесните програми е Canva. Canva.com. Canva с C. Така че можете да се възползвате от нея. Лесна е. Ако искате, мога да направя след това една демонстрация как става. Да речем в близките дни. Форматиране на снимки за социалните медии. Знаете, че социалните медии, всяка медия има различни, и YouTube и Facebook имат различни изисквания за снимки, форматирането на тези снимки. И последното нещо, което никак не е без значение, дори напротив, основно значение има, как се прави подсилване на публикации, реклами, как се правят рекламни кампании. Това е една много сериозна и много обширна тема и е хубаво да я знаете. Хубаво е да планирате рекламните си кампании, за да може да има ефект от това, а не само да отиват пари. И така. Така че това е моята презентация. Благодаря ви за вниманието. И сега, ако имате въпроси, виждам, че в чата има, я да видим какво има. Да, благодаря. Много полезно. Професионализъм. Благодаря, Ива. Слушам ви за въпроси.
Всъщност ще имат, извинявам се, тия 18 видеа, всъщност ние сами работим, се обучаваме и нямаме лична връзка с вас, или? Значи, вие имате 18-те видеа, които всеки можете да ги гледате толкова пъти, колкото искате и да работите това, което е показано, да го правите на вашия компютър или на вашия телефон. Ако имате въпроси, моментално, в момента в който си закупите видеото, влизате в Facebook групата или на личен чат, може, разбира се, за лична консултация, или в Facebook групата, задавате въпроси, отговаряме, коментираме и помагаме. Тоест, личният контакт не се изключва по никакъв начин. Напротив, от тук стартира. Много поздравувам, Нинка, много обстойна и добра презентация. Много ти благодаря. Благодаря и аз. Надявам се да съм била полезна. Много полезна информация, така че тук на всеки един колега ще може да намери именно това, което му трябва, за да може да получи самостоятелност. Защото това са лесни стъпки, които всеки може да ги научи. Аз нищо не разбирам при това от интернет, но съумях и договоря. Уча точно толкова, колкото ми трябва за днеска, за да мога да се направя видеята и материалите. Така че не се притеснявайте, ако нещо все още не ви е ясно. То ще светне точно, когато на човек му затрябва. Когато се фокусира върху проблема. Така че, благодаря ти, Нинка, благодаря и на всички, които присъстваха тази вечер. Да, благодаря и аз на всички. Искам да кажа, като продължение на Иво, че ще стане за вас лесно, когато го минете поне веднъж. Когато мине през ръцете ви и през ума ви, ще видите, че това е толкова лесно, че даже се чудите защо съм се плашил. Или както започнах, всичко е постижимо, на всичко може да имате успех, стига да имате смелост да започнете и стига да има някой, който да ви подаде информацията такава, каквато ви трябва на момента. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря и на вас. Ние ти благодарим. Благодаря. Лека Много вечер. полезно беше. Да. Благодаря. Ще ви изпратя на всички информация. Живи здрави. Продължаваме напред. Да. Живи, здрави, продължаваме напред. Лека вечер на всички. Нека. Лека вечер, благодарим. Лека.